изписвал от това. Викаме, как да нема место, като вчера изтрих цялата карта, като записва от това. Сменете го в Settings там. И влизам в Settings, то не е такава функция. Той Васко миналия път го пали, когато беше стопа. Да, там с ходо. Да, верно. Това дървото на децата бират. Големи стопове му направили и лесно се целят. Ти курва. Банката се работа тук. Пали се да е това. И тук е тая, къде и аз забуксувах. Аз не знаех. Не, той още от първата. И то първата май се зарових. За смисъл... Не, втората е по-така, къде... Еми то не се намалява, само се минаваш с това. Аз не знаех, че е толкова. Това снима ли бе? Не знам. Не го разбирам. Иво каза, че снима. Заеби го, нека да снима. Снима, че той ще се увиди още. Само да не ми намокри бобината, че тук си оставяме. Това е оффроуд. Това вика Чоко и е такова. Това е оффроуд. Какво да видим? Цял ден да ходим по някаква черна. Ванка, гледай как си накалях джипа са заради тебе. Гледай как си накалях джипа заради теб! Абе, Иво! А? Иво! Иво! Я да видим.